Време е хората да разберат какво всъщност се случва. Хората непрекъснато са карани да вярват, че са били измамени относно това, което наистина се случва. Те отправят това манипулирано послание към децата. Те умишлено са подвеждали деца и други хора. Те покваряват младежта и я опетняват с фалшиви идеологии. Те умишлено правят това в продължение на много години, разпространявайки лъжи, създавайки конфликти и създавайки проблеми. Последствията от това са ясни. Имаме свят, изпълнен с егоизъм, алчност, омраза и свят, опетнен от грешни идеологии и покварена младост. Те разпространяват неподходящи материали за деца, без да се грижат за тяхното благополучие. Ако наистина ги беше грижа за децата, нямаше да има експлоатация или конфликти. Жестокостите и измамата са широко разпространени, всичко това в името на нормалността, в която искат да вярваме. Хората не схващат истината такава, каквато е. Те крият информация от нас и използват нашите права срещу нас. Привилегиите, които имахме преди, бяха много по-големи от това, но това положение, заедно с всичките му аспекти, е нетърпимо. Разпространението на омраза и фалшиви идеологии е изключително вредно. Техните действия през годините, подлите им намерения и вредата, която са причинили, са повече от ужасяващи. Няма никаква отговорност за техните действия или поведение. Те продължават да лъжат всеки път, когато истината излезе наяве, и липсва желание за справяне с този проблем. Безразличието им към децата, хората и проблемите, които създават, само влошава ситуацията. Намираме се в епоха на дезинформация и измама, където промиването на мозъци е нещо обичайно. Те промиха мозъците на децата, света и всички останали с фалшивите си разкази. Те са повредили дълбоко света, изграждайки сложни планове през цялата човешка история. Мотивът им беше да се дистанцират от другите по света, което води до конфликти и дори геноцид. Намеренията им бяха да прекроят историята и въпреки че това се случи по различен начин от планираното, светът никога не е бил същият от тогава. Промените в обществото накараха хората да вярват, че е нормално да се излага на деца неподходящо съдържание. Неверните твърдения, цензурата на историята и премахването на истината са техните тактики. Истината е, че те унищожават собствената си младост. Те правят това без угризения или съчувствие. Дори тези, които създават свои собствени идеологии, носят завист и разрушение по пътя си.